Здравейте, в този урок ще ви покажа как се прави анимиран аватар. По-точно как се постига ето това. Така, да започнем. Ето ни снимката, по-точно картинката. Правим си една нова прозорче, смисъл да слагаме. За предпочитане 150 на 150, защото е средно. Нито е голям, нито е мъничък. Може да си го избирате. И задължително тук да е в пиксели. Давате OK. Хващаме снимката. Тук ще ви излезе едно ключе при отварянето ви. Трябва да натиснете два пъти на него и после OK, за да го включите. Тук сега е местим. Извинете, нещо не можа да ги хвана както трябва. Преразмеряваме си я. Наш избор. Не е задължително да е в квадратчетата, може и е така да оставите даже. Както ви хареса на вас, разбира се. Да, тя размеря. Сега цъкаме тук за ето белите линии, за да изчезнат и картинката да допре въглите. Така. Сега да направим прозорчето. Избирам някакъв по-светъл цвят, за предпочитане сиво. Тук това. Тук второто. И си правим съответно прозорчето. Ето общо стигне. Така. Само задава Blending Options. Намаляваме плътността на цвета. Това мисля, че е достатъчно. Но. Цъкаме един път, за да се огради. Цъкаме пак, за да може да пишем. Избираме си цвят, да предпочитаме по-бяло. И пишем. Извинете, ама аз си поставих моята тук не е план. Хайде надолу. Центрираме си го по наш избор. Така. Тъкаме тук. И сега е време да му зададем малко Blending Options. Според мен най-добрата опция е Stroke. Особено единичката и то черно. Разбира се, зависи от текста. Но според мен черното е най-добро. Сега анимацията. За първоначален трябва да е 0,5, защото е между бавно и бързо. Това е 0,5. Втория вече може да се различава. Правим си 4 са ни напълно достатъчно. Втория на 1 секунда. Трети и той на 1 секунда. На втория само махаме ученцето пред Стивко. И на четвъртия махаме ученцето пред Стивко. И сега видим какво се прави. Какво е станало. Ето го. Това е анимиран. И сега за да го запишем с анимацията, трябва да натиснем Save for Web Device. Тук Save. Тук не пипате формата, иначе ще се разбърка от GIF. Тук е името, което искате да наименувате. Например, някакви буквички. И даваме запиши. И ето нашия аватар е готов. Сега го пускаме. И ето го него. На моят за биокомп. Хайде. Това беше урок от мен.